все пак да започна от вчера, че позицията на ГЕРБ, особено по Албания, Северна Македония, присъединяват и Украина, приемането на законите, които имаше плана за възстановяване на служебния министър Крум Зарков, се оцени високо в Брюксел и затова се даде път на нашия кандидат да отиде в Европарламента. Затова казвам, че не е избран. Избран е кандидатът да отиде на разговор в Европарламента. Просто искам да сме точни. Илияна Иванова би трябвало да поздравим за това. Разбира се, това, че имахме и втори кандидат, господин Лорев, може би показва колко много потенциал има в България за хора, които отговарят тези изисква. Що се казва за бюджета? Според мен е редно, ако се вчера го казах, още на господин Петко. Редно е господин Асен Василев да дойде и по една от теми първо да ни запознае, да каже какво мисли, защо го мисли и ако го правим и го подкрепяме, да знаем защо го правим. Така че се надявам и затова коректно няма да го критикувам бюджета сега. Имаме забележки за него, има сектори, които се вълнуват от този бюджет, но според мен липсата на коалиционно споразумение, а механизъм изисква първо да разговаряме с него и след това да, ако може да се отстранят забележките, да ги отстраниме и тогава да понесеме заедно отговорност по този бюджет. Ваше, така мисля да постъпим. Вашите депутат, вашата вътрешна опозиция, Делян Добрев, обаче сезира. Делян Добрев, понеже, вижте, аз съм коректно. В неделя лично се обадих на академик Денков и му казах, кое ни притеснява относно парите в енергетиката. Относно местенето на бюрото от финансите в правосъдието и блокирането на финансите относно зимното поддържане и големите инфраструктурни проекти. Коректно, лично на академик Денков. В неделя, като се видяхме господин Василев, той беше за малко и отиде на среща с украинската посланица. И не можа да ми отговори на нито един от тези въпроси. Надявам се, сега като си дойде, да намери време да ни отговори. През това време Делян Добрев си е пуснал тази жалба. Нощи говори с господин Петков, свърза ги. Делян Добрев и Петков. Делян Добрев обясни на Петков за какво става въпрос. Разбраха се, че днес, като си дойде ден, се види с Делян Добрев, да изкоментират как да го направят законно това предложение или как да го направят така, че да не посрадат инвестициите. Но знаете, в нашата програма има Павет Чаира и Зовир Яденица и това са пари, които има да финансират тези проекти. Затова коректното първо да разговаряме, надявам се тези дни, с господин Василев и тогава да се произнесеме по точките, защото това е много важно за приемането на бюджета. БСП обявиха, че няма да го подкрепят, защото ПП вече не са лява партия, от това, което разбрах, не са леви вече. Възраждане казаха, че няма да го преодолеят, ще гласуват против и за това става изключително важно това да бъде направено. Коалиционен механизъм или механизъм на коалиционните действия или механизъм на механизмите. Как ще го кръстат и как ще го подпишат и дали ще го подпишат няма значение. Метод, примерно, най-важен инструмент за и инструмент, който подкрепя законодателната, подкрепя управленската програма и бюджета. Дали ще го наречем механизъм или коалиционно действие, то е едно и също да се разберем какво искат да подкрепиме или какво те ще се съгласат да промениме, защото това зависи от политиките на партиите. И речи един сложен дебат на компромиси отново. Без подписи под някакъв документ ще се изпадне на проблеми. Сутринта, точно преди да тръгна, се задържа това с една минута за закъснях, се загледах в това проучване на Alpha Research. 49%
казват, че по-добро от това не може да има. В общи линии всичко, което говорих преди изборите и в деня на изборите, че едно подобно трудно, много трудно, носещо пасиви, носещо негативи за двете големи партии, края на кращата най-доброто днеска за държава. Чакате ли има ротация? При се казахте, че очакате ли има ротация? Моля? Вече ми мръзна ви отговарям на тези въпроси. Три години не ме питахте това нещо. Сега последните две седмици, ще мине една седмица. Ами на срещата в неделя господин Петков и Асен Василев и Денков категорично казваха, че те държат. Неделя бяхме. Миналия път беше в неделя. Така, във вторник категорично заявиха, че стоят за думите си да има ротация и да продължи да работи правителството. Може ли да раздели? Не, не може да раздели. Ние не... Ами, като иска да има тяхна номинация, ще има две и парламентът ще избере. Не сплаващо. Като дадат по-добър кандидат за Митко, просто им се учудвам. Да вземат тогава в БДМ. Щом искат да го вземат.